обяда днес по-рано имах време и направих сладки картофи с кайма и галда. Затова са така разтопени. Но нямах много време и затова това беше най-бързото нещо, което успях да направя. Пък и много ми се ядяха сладки картофи. Така че това ще бъде обядчето. Не знам какво ще стане с този влог. Идеята ми е да снимам просто няколко дни поред. Защото днес е четвъртък и аз работя. И до вечера ще се виждам с приятелки, така че няма какво толкова много да снимам. Утре горе-долу по същия начин, като ще включим и една тренировка. Надявам се да мога да стана, понеже днес не можах да стана толкова рано, че да отида на фитнес и тренирах от вкъщи. И сега бях и на една разходка обедна между работата. Така че утре ще се постарая да има тренировка от фитнеса. В принцип съм в лутеална фаза и затова съм по-уморена, по-емоционална, не съм толкова енергична и може би това ми повлия да не мога да отида да тренирам днес. Но въпреки това тренировката от вкъщи беше пак ползотворна. Така че в такива дни, в които ви се иска да направите много неща, но усещате, че нямате силите или пък да кажем, имате работа, трябва да работите и не знаете, че няма да ви стигне време за нещо друго, по-скоро това, което се опитвам да правя аз е наистина да не се тормози за това, че не съм успяла да свърша нещо, а по-скоро да намирам причината за това да не мога да го свърша. В случая причината е това, че наистина се чувствам по-уморена. Така че и то има защо. Защото съм в лутеална фаза и ми предстои цикъл, което е нещо хубаво. Така че гледам наистина да го мисля по този начин и да не се тормозя за това, че не съм успяла да свърша нещо. Исках само да ви покажа. Тук единият ми босилек, имах още един, но не тръгна и се наложи да го махна, но този сякаш може и да тръгне. Има тук някакви листенца. Ментата, като ни нямаше по Коледа, малко беше изсъхнала, но сега поживна. Чушките реших да ги махна, понеже те изсъхнаха и просто се някак си сушат тук. Но мисля да ги направя като някаква украса, не знам още какво. И тук имам още малко лаленца от рождения ден, които сега капат като ги пипна, но просто аз много обичам лалета. Още едно. И не ми се ще да ги фърлям още, така че съм ги оставила да седят до последно. Приключих с тренировката. Сега се прибирам към вкъщи, защото така или иначе в 9 часа започвам работа. Сега е 8:30 почти. Аз така или иначе стигам до вкъщи за 20 минути пеша, така че всичко е топ. Аз между другото преди години, преди 1-2 години май беше, когато живеех в студентски град, и тогава едно от летата също работих тук в България. Ходих да тренирам точно сутрин в 7 часа, тогава отваряше. Аз ходих в 33 фитнеса и отваряше в 7 часа. Ако не се бъркам, аз понеже живеех много близо, на 2 минути от блока ми беше на 2 минути от фитнеса и ходих в 7 без 5 там да чакам. Даже много пъти се е случило просто да седя и да чакам да отключат. И бях забравила колко зареждащи са тези ранните сутрешни тренировки. По принцип, на мен най-ми харесват тренировките между 10 и 12 часа на обяд, но сега, откакто започнах работа, няма как да тренирам по това време и се налага да тренирам вечер в 6-7, което пак ме зарежда, защото след цял ден стоене на лаптоп, висене, работа и така нататък, със сигурност те зарежда. Не е същото както ако отидеш през деня да тренираш.
Да, така че сега се чувствам заредена. Добре, днес е дълъг ден. Освен, че имам работа. Тоест, освен, че съм на работа. Gen Z be like. Освен, че съм на работа, ще пътуваме до вечера с сестра ми към Велинград, към вкъщи. И да, малко дълъг ден ще е с път и с работа и с няколко други ангажимента, които трябва да свърша също през деня. Но затова предпочитах да отида сутринта да тренирам и да се заредя така с повече енергия, че да имам сила. Така че съм влезнала в... надъхала съм се в такова настроение съм в момента след сутрешната тренировка. Искам да кажа всъщност, че и това човек да се движи, да изразходва енергия по някакъв начин, чрез движение, като визирам повече от това само да ходим пеша, защото да, ходенето пеша със сигурност е нещо полезно и здравословно и задължително за мен, за всички хора, но толкова задължително за мен лично са и упражненията, независимо дали става въпрос за упражнения с тежести или дори със собствена тежест или всякакъв вид тренировки. Просто ако особено си жена с хормонален проблем и имаш затруднения с килограми и задържане на трудно сваляне на килограми и задържане на вода, тренировките са, бих казала, също задължителни, защото допринасят много за това ти да постигнеш желания резултати, да се чувстваш по-добре на първо място. Не говоря само за външен вид. Знаете, че винаги започва отвътре навън цялото нещо. Не знам дали бях споменавала тук, но в началото на тази година започнах нов курс, който курс се съсредоточава изцяло върху връзката между храненето и менталното здраве. Тоест, обясняват се абсолютно всички процеси, които се случват в нашето тяло, които реално са до голяма степен контролирани именно от нашата психика. Просто исках да ви покажа как като ученичка си записвам всякакви неща, които са ми интересни и важни, понеже накрая има изпит за получаване на сертификат. Така че да, направих си един чай, този от шипка. Не ми е от най-любимите, но честно казвам в момента нямам друг, така че пия чай от шипка. Курсът е готин, понеже е изцяло със собствено темпо. При мен такъв беше и предният курс на Precision Nutrition, чрез който всъщност си изкарах курса и сертификата за нутриционист. Но той беше по-обхватен, беше и по-скъп, беше и всъщност мога да ви покажа. Ето това ми е сертификата, който аз сама си принтирах, понеже те ти го пращат дигитално, но аз исках да имам и принтирана версия. Но ето тук са учебниците, които реално учих, като той има и дигитална версия. Естествено, не знам за вас, обаче аз много обичам да ползвам такива цветни лищите, с които да си отбелязвам важни неща. Ето ги учебниците. Те идват и с учебна тетрадка и са много готини. Това всъщност е първия учебник, да. Първия, 2 и втория, 3 всъщност третия. Това беше от DHL или пратката, не си спомням. И учебната тетрадка тук. И накрая също, т.е. след всеки модул, те бяха 20 модул, след всеки модул има тест и накрая сертификата се получава като сбор от всички тестове, ако си ги минал, нали, с подходящ брой точки. Но Precision Nutrition е много добър курс, според мен. Ако искате да се сертифицирате като нутриционист, даже дори да не работите като нутриционист, ами просто като знания. Нали, има и много неща, които са по-трудни. Например, тук във втория учебник си спомням, когато... Това е третия. Във втория, където се обяснява всичките биологични процеси, органи и така нататък. Има малко по-сложни неща, понеже са все пак термини. Но пък е много интересно. Реално курса, който карам в момента, също е
не мога да не ти позволява да диагностицираш хора с ментални проблеми или с каквито и да е проблеми, но просто научаваш много, много, много неща. То реално е част от една цяла програма, в която можеш да си избираш да караш или цялата програма, или отделни курсове. Аз случая карам този курс, но за по-натам съм си харесала и още няколко. Стига да видя как съм с времето, пък дори и финансите, понеже всеки курс си е скъп. Така и така съм започнала да ви показвам разни неща. Искам да ви покажа още няколко неща. На първо място искам да ви покажа един от подаръците ми за рождения ден, който получих. Разликата с така както изглеждам тук и в момента е пократителна, но една от най-близките ми приятелки, добре, може би няма да снимам така. Така мисля, че е по-добре. Една от най-близките ми приятелки всъщност много обича да изработва неща с сама смисъл крафти неща. Тя самата прави персонализирани тестета карти, така че ако желаете може да си поръчате от нея. Тук ще оставя нейният Instagram профил, където може да и пишете и да разгледате всъщност какво прави тя. Пък и аз мога да ви покажа също, но тя за този рожден ден ми направи всъщност мое персонализирано списание, като вътре включила най-различни неща от мои пътувания, любими изпълнители, наши спомени, неща с които се занимавам и общо взето други наши общи неща. И просто вижте колко интересно го е направила. Ето тук, например, едни от любимите ми книги, магазините, в които пазарувам аз и така нататък. И да, а иначе за предният пък рожден ден тя ми всъщност ми беше подарила и мое персонализирано тесте карти. Тези карти, за които ви казвам, че тя прави, може да си поръчате от нея. Само да ги изкарам. Така, сега съм ги вързала с тази панделка, но ето по този начин изглеждат картите. Тя ги беше направила с снимки от мои пътувания. Това са всичките снимки, които виждате, са снимки, които аз съм правила от мои различни пътувания и просто така изглеждат. И е страхотен подарък за ваш близък. Нали, може да сложите ваши снимки заедно, може да сложите негови снимки, няма значение, но е много сантиментално и персонализирано и по-нестандартно нещо, което може да подарите. Добре, и последното нещо, което ще ви покажа, е друг подарък, който получих от сестра ми, за който също много се вълнувам и който смятам, даже когато го правя, да ви снимам, но тя ми подари ваучер за терапия, масаж на скалпи на лицето. Аз това място го знам от много време и много искам да отида там. И бях споделяла, тя е запомнила и всъщност ми подари такава терапия. Той е в Ринг Мол. Така че нямам търпение да отида. Не знам точно каква е процедурата, която ми е избрала, но доколкото разбрах, има хем масаж на скалпа, хем и на лицето. Аз обожавам такива неща. Така че нямам търпение и за това нещо. Здравейте от Велинград. Днес е събота, 17 януари и излязох да се разходя сега. Още се разхождам, да. Понеже е минус 2 градуса, обаче е доста слънчево. В момента в този парк, в който съм, не е много слънчево, но то по принцип тук не е. И днес се очертава да се виждам с баби, дядовци, с родителите ми. По-късно съм на козметик. Знаете, казвала съм ви, че веднъж месечно или веднъж на 2 месеца зависи, ходя на почистване на лицето. Просто защото този проблем с моята кожа заради поликистозата си остава и няма как без почистване. Това е може би единственото нещо, което ми помага така напълно да ми изглежда по-добре кожата, да няма запушени пори, черни точки, пъпки и така нататък. Така че по-късно съм и на козметик. А сега просто ще се разходя, ще си направя крачките, след това ще си направя един стречинг в къщи. Между другото, тук на места има сняг, то тази нощ е валяло сняг и сега на някои места има. Там не знам дали ще мога да мина, понеже правят някакви ремонти, но се радвам, че се прибрах, защото просто въздуха се усеща
10 пъти по-чист от София. Въпреки че последните години в Велинград стана доста замърсен от производства, коли повече и така нататък. Тук не знам дали изобщо ще се минава. Може пък и да може. Не знам. Но идеята ми е да мина от другата страна, но така като гледам, може и да не ми позволят. Иначе исках да си поговорим сега за някои неща. Понеже тази седмица не можах да смогна с работа и други задачки. Тук няма как да се мине. Не можах да смогна с работа и други задачки да седна и да запиша едно видео, в което просто говоря на нова тема. Затова реших именно да снимам влог, който да бъде влог така от няколко дни, събрани в едно. И също време пък и да си говорим. Тук не знам къде ще излезна. Между другото, аз тук в Велинград нямам абсолютно никакви дрехи, обувки, всичко ми е в София. И в момента съм с едни стари найкове. Просто съм много смешно облечена, но нямам други дрехи. И с тези обувки не може много да се ходи по гора, защото на места са скъсани и пропускат и не ми се рискува да си намокрям краката, да се разболея и така нататък. Но тук май... има нещо като мост. Само да не падне този мост. Чакай да видим. Спънах се. Добре, значи май от тук ще се мине. Само да не се хлъзна, че ще бъде много смешно. Не може май. Ужас. Добре. Окей. Успях да прекося. Ето там. И сега се намирам тук до едни къщи за гости. Не знам хотел ли е вече или е къща за гости. Но тук всъщност е един от... То не е един ми първият фитнес, в който започнах да тренирам и да идвам, когато бях 9-ти клас. Може би не си спомням. Но да, много е приятно между другото. В смисъл, аз отдавна съм напуснала града и не мога да кажа, че града ми липсва. Липсва ми по-скоро това спокойствие и по-чистия въздух. И естествено това са ми корените тук. Всичките ми близки са тук. Но генерално, не знам, аз съм малко странна в това отношение. Смятам, че все още не съм открила мястото, на което искам да живея, защото до сега не съм се чувствала на място, може би почти никъде. Нещо, което винаги така съм си го носила със себе си, е това, че винаги съм мислила и съм искала да живея в чужбина. Но зависи къде в чужбина. Например, преди си мислех, че искам да живея в Америка, след като съм била вече 4-5 пъти в Америка. Знам, че не искам да живея там. Искам просто да се връщам, за да се виждам с роднините си, да обикалям и такива неща, но не бих живяла там. По-скоро се виждам в някоя по-топла страна, но не и да е непрестанна жега, защото аз и това не харесвам. Страна, в която има много планини и също време океан. И страна, която по някакъв начин хем да ми напомня за България, хем и не. Не го казвам, разбира се, с лоши чувства. Аз обичам България и обичам природата тук, обичам много неща. То си е в мен. Но за сега не мога да кажа, че съм се чувствала и на 100%, че искам и да съм постоянно в България. Може би не съм открила място в България, в което да се почувствам, че искам да остана, защото София, колкото и да ми харесва, не е моя град. Не се виждам там да... Не знам, да остана за дълго или вечно, да отглеждам децата си там. Наистина е град с много възможности за работа, за развитие, за образование и така нататък. Да, но пък същото време за тези вече 5 години, в които съм там, просто не съм усетила София като моето място също.
И може би да, просто съм в такъв период, в който много ги мисля тези неща. Най-вероятно, когато вече се установя с бъдещият ми мъж, може би от това до голяма степен ще помогне аз да знам къде искам да остана и къде не. Да, тръгна да говоря всъщност за чужбина, в кои страни си се представям. По-скоро клоня към да си остане Европа, но може би и Азия, но в Азия пък не знам дали бих живяла дълго. Така че със сигурност бих останала в някоя европейска държава. За мен Европа е най-добрият континент за живеене, защото тук има много разнообразие от държави, народи, кухни, култури. В същото време аз харесвам предимствата на страните от Европейския съюз. Харесвам и това, че е лесно да пътуваме, че имаме достъп наистина до образование и работа на висока степен. В някои страни също и живот, на много добър осигурен живот. Така че по-скоро се виждам да съм в Европа, но пак казвам, не знам къде, как, какво, защо. Просто такива неща, които си мисля. Все пак съм в 20-те си години, все още не е установена напълно. Може би и никога няма да се установя напълно, може би ще живея на различни места. Не знам, но да. Ще ми е интересно да ми кажете, ако и вие сте с такива мисли или сте имали такива мисли, но пък се е случило нещо в живота ви, което всъщност ви е помогнало да разберете какво и как искате да живеете и къде. Хора, приключих с козметика и сега се тръгвам. Но докато се прибирам до вкъщи, само да не катастрофираме, но докато се прибирам до вкъщи, всъщност искам да ви разкажа някои неща, свързани с кожата и като цяло как аз се справям с моята проблемна кожа. Аз съм говорила и преди в други видеа, свързани с моята история с поликистозата и в предишното си видео, което качих. Но при мен наистина кожата винаги е била проблем. Кожата ми се омазнява доста лесно и бързо. И в тинейджърските си години особено не съм била с много тежко акне, но си имах пъпчици, не като да съм нямала. И имах най-много проблеми всъщност с акне по гърба, което е рядко срещано. Не всяка жена с поликистоза има акне точно по гърба, както бях аз. При мен наистина това акне по гърба беше адски много време, много проблемно, много упорито и аз дълги години се чудих как да се оправя с това нещо. Ходила съм на какви ли не козметици, на какви ли не процедури, колко ли пари не съм дала за разни процедури, разни тази камера ще седи така, разни кремове и така нататък, лекарства и не знам си какво. Но в крайна сметка това, което най-много ми помогна, всъщност е наистина регулирането на менструацията ми. Като да не говорим естествено и за балансираното и здравословно хранене. Но сега няма да говоря за гърба, ще говоря всъщност за лицето, защото, както ви споменах, аз сега бях на почистване на лицето. От 10-ти клас ходя на такъв тип почистване, ръчно почистване, с ръцете те стискат. Все по-малко козметици го правят това почистване и това е причината аз да се прибирам поне един път в месеца до Велинград, защото козметичката ми е тук. И просто имам огромно доверие към тази жена. Тя е изключителен професионалист. Сега беше ми неудобно да снимам докато бях при нея, понеже знам, че тя не би искала, така да се каже. И като цяло тя си е известна тук в града. Но просто ми беше неудобно да снимам. Вие се сещате за какво говоря, този тип почистване с ръцете, в което се изтискват абсолютно всички гадории, които може да съществуват. При мен най-големия проблем всъщност е, че
Наистина имам черни точки, много лесно ми се запушват порите в проблемните места, като тук страните, брадичката, носа, челото, въобще взето почти навсякъде, особено сега, както съм и преди цикъл, имах огромна нужда наистина от това почистване. Но преди всичко, аз лично смятам, извиняйте, че камерата така, нали, телефона ми се мърда, но стойката не е много стабилна. Преди всичко, ако си жена с хормонален дисбаланс и имаш проблеми с кожата, едно нещо, ако мога да кажа със сигурност, това е, че всякакви скъпи кремчета на най-различни известни марки и не знам с какво, не биха ви помогнали, освен ако промяната не започне отвътре навън. Тоест, промяната какво означава? Храната, която приемаме, колкото по-непреработена, чиста и в естественият си вид е тя, толкова по-добре би се отразила върху хормоните и особено върху наличието на андрогени в женското тяло, визирайки главно тестостерона, защото при висок тестостерон всъщност се получават такива проблеми, свързани с акне, мазна кожа, косопат, окосмяване и така нататък. На първо място е това, на второ място е много да се увеличи, глупости сега, не е много прекалено да се увеличи приема на вода, но литър и половина-два на ден са задължителни. Други неща, които правя аз, или се старая наистина да ги правя все по-често, това е да не нося почти никакъв грим. Аз по принцип не нося много грим, особено сега като работя от вкъщи и общо взето ежедневието ми е работа от вкъщи, фитнес и нали, естествено, че излизам и с приятелки, но не го правя всеки ден. А и дори когато излизам, не всеки път се гримирам, просто никога не съм обичала много да се клепя. Ако се гримирам така с по-тежък грим, с фондиотен, коректор и така нататък, това е много рядко и се старая козметиката, когато ползвам, да е поне възможност най-чист състав. Напоследък ползвам корейска козметика, говоря за фондиотен. Аз така или иначе други неща почти не слагам, просто не мога да търпя много грим върху себе си. Друго нещо, което правя аз и което го правя... тук тупка. Добре, имахме. Което го правя от много време и което ми е помогнало. И което ми е помогнало през годините, това е да си сменям калъвката на възглавницата през 2 дни. Защото, примерно, ти си мажеш лицето с всякакви кремове и серуми и така нататък, олия. Всичко отива на калъвката на възглавницата ти, отделно пада прах, падат някакви други неща. Така че и после това цялото нещо, докато спиш, отива съответно в кожата. Така че за това смятам, че е нещо, което е хубаво да се прави. Друго нещо е с кърпата за лице. По същия начин на всеки 2 дни си сменям кърпата за лице. Това е нещо по-специфично за мен. Нали, може би не само за мен, но аз го правя. Аз спрях да ползвам слънцезащита и си слагам слънцезащита само когато ходя на плаж лятото. Но това е нещо, което си коментирах и с козметичката ми предните пъти. На мен, каквато и слънцезащита да съм ползвала, аз усещам как тя запушва порите ми още повече. Да, знам какви са бенефитите от това да се ползва слънцезащита, свързани с бръчки, като цяло защита на кожата и така нататък. Но при моята... Що се хватиш така? Но при моята проблемна кожа просто не става. Друго нещо, което смятам, че ми е помогнало, това са част от хранителните добавки, които приемам. И главно визирам омега-3 масни киселини или рибено масло под формата на капсули. Може би и други витамини също допринасят за това да съм с по-здрава кожа. Искам да ви кажа, че много състоянието на кожата ви много зависи от това какво е състоянието и на вашата менструация. Ако сте с нередовна менструация или твърде болезнена, просто ако има някакъв проблем с вашата менструация, това винаги оказва влияние и на състоянието на вашата кожа. Поне при мен винаги е било така. Примерно дълги периоди, в които не съм имала менструация и са бушували всякакви хормони вътре в мен, кожата ми е била много зле. И то има защо. Също друг огромен фактор при нас жените и особено когато сме с хормонален дисбаланс, това е и възрастта. Хормоните
надявам се, си идват на мястото с годините, то нещата се оправят. Огромен фактор е също при жени, които забременяват, жени, които са раждали. Доста често едно раждане помага за това да се нормализират хормоните, да се оправи състоянието на кожата, ногтите, косата и така нататък. Не при всички жени е така. Разбира се, знаем за случаи, в които пък се влошават тези неща, но в много случаи пък и се подобрява качеството на кожата. Тук с козметиката е малко трики частта. Аз съм ви споделяла и преди каква козметика ползвам. Говоря измивен гел и крем, крем за лице, които си ги ползвам от много години, може би вече 5-6 години, една и съща козметика. Друго нещо, което може би е хубаво, точно това, че не е много препоръчително постоянно да се сменят кремовете и като цяло нещата, които ползваме за лицето ни, понеже кожата много привиква с всеки един крем, който ползваме, с всеки един измивен гел, и при такава по-рязка и честа смяна това също може да окаже някакво влияние, и то негативно влияние. Просто с козметиката е малко сложно, защото в днешно време всичко е толкова преработено, толкова много химии навсякъде във всичко. Аз не гарантирам, че и в нещата, които аз ползвам, няма никаква химия, напротив. Но се старая поне да използвам неща с възможно най-чист и естествен състав. Но да, тези неща исках всъщност да ви споделя с кожата. Това може би ще бъде и като край на този дълъг влог, защото той стана много време вече и аз снимах какви ли не неща. Общо взето ви показах няколко дни. Щяхме да се блъснем. Но общо взето ви показах няколко мои дни в лутеалната фаза. Това не знам дали го споменах, но съм в лутеалната фаза. И в последните дни съм доста уморена и летаргична и не успях да свърша някои неща, които си бях намислила, но пък успях да свърша други, които бяха не планувани, но пък ми дойдоха добре. Така че не съжалявам. Да, благодаря ви, че изгледахте този влог. Надявам се да ви е бил интересен и ще се видим в следващия.